Това е моята презентация. Да. Дечки, да бъде в това ново видео. Сега я покажа моята презентация. Ето. Това е моята презентация. Да. Айде да започнем. Моите слушалки и други работи. Тастатури. 2. Чекайте. Маусови. 2. Това не се гледа. Много е светло, нищо не се гледа. Микрофон. Джойстик. Съм ги сликал на вакво. Вака съм трябва да направя долна връзка. И моето микрофонче. Затова, айде сега, чао.